Мечтаеш ли да полетиш като птица? Ела с мен на алпийски тролей, град Чепеларе. Едно прекрасно и приказно място. В момента есента е много красива там. Можеш просто да седнеш и да се полюбуваш на хубавата гледка. Да пиеш кафе и да отдъхнеш от дългия път. Има барбекю, прословутата гъбка. Ето от тук се качваме към кабинковия лифт. Ето с това отивате догоре. И така, ние тръгнахме. Виждате колко е красиво, от високо, приказно. И ето го моят полет като птица. Сърцето просто летеше от щастие, а душата два пъти. Това плаче за още един път. А това е Марти. Как беше? Екстра. Отседни в родопско сърце и си подари това незабравимо преживяване.